Представяме ви Love My Pet – комбиниран уред с много функции и приставки за грижа за козината на домашния ви любимец, каквато и порода да е той и колкото и много козина да има. Различните приставки се сменят бързо на Маркуча. С тях се работи много лесно, дори и без никакъв опит. Електрическият тример за постригване има 8 различни фиксирани дължини на косама от 1 до 12 мм. Той с лекота оформя и постига всякакви дължини. Всички косми попадат в контейнера. Вакуумната четка с лекота разплита възли и заплитания, привежда в ред и дава блясък и красив вид на козината. Космите отново отиват директно в контейнера. Вакуумният форминатор се грижи за подкосмието, намаля обема на козината в дълбочина, като отстранява слабите и падащи косми, заздравява цялостно и козината става стабилна и устойчива. Така наречената алопеция или косопад спира. Космите отново се озовават в контейнера. Вакуумната четка за почистване със специален косъм събира косми от дрехи, дивани и от земята, безопасно и без да оставя следи и дръскотини по която и да е повърхност. Маркучът на уреда е дълъг 2 метра, гъвкав и здрав. С ускорителната дюза достигате и до най-тесните места и пак с нея, внимание, сушите козината бързо и лесно след баня. Точно така, Love My Pet освен вакуумен уред за груминг е и сешоар. Слагате Маркуч от другата страна на уреда, натискате бутона за подгряване и получавате силна топла струя за сушене на козина. 5 пъти по-ефективна и по-бърза от всеки човешки сешоар. Love My Pet изпълнява функциите на 2 различни уреда, на цената на един. Той е мощен и супер тих и не заема никакво място. Поръчайте своят Love My Pet сега с 100% гаранция за удовлетворение.